Въпроси. Продължаваме с продажбите. Значи, при самите продажби имам пред по-скоро като технология на продажби. Основната идея през декември каква е? Да изкарате максимум пари. Максимално пари да изкарате през декември, така че част от тези пари да ги заделите за януари и за февруари. Това предполагам, че е ясно. И точно за това ще ни трябва разпродажби, за които и съм писал. Може би, ако в понеделник сте чели писмото ми, там доста съм писал за разпродажбите, акции и какво ли не друго. Целта е максимум, да изтискате максимум от вашите клиенти през този месец. Максимум. И без това те са в такава коледна лудост, без това гледат къде да свърлят парите, бонусите и така нататък. Максимално. Тоест този сезон трябва да бъде едно, поне за клиентите така изглежда, едни безкрайни акции, разпродажби и какво ли не друго. Така. Това е от една страна. От друга страна, продавайки през декември, а декември обикновено не само по оборота, но и по броя продажби е доста активен. При много бизнеси аз съм виждал, особено при ритейла, декември като бройки бие много. Да ги използвате. Как да ги използвате? Има тъй наречена технология за отложени продажби. Идеята е каква? На всички клиенти, които идват при вас през декември, давате им едно талонче, където пише талон за, примерно, еди каква си отстъпка, за еди какъв си бонус, така нататък, но този бонус мога да го получите само през януари. Разбирате ли? Идеята е, купувайки през декември, те да имат силен стимул да дадат януари. Съответно януари давате нещо подобно за февруари. Тоест, идеята е каква? Идеята е по някакъв начин, естествено това работи по-добре ако имате клиентски карти, работи по-слабо ако нямате клиентски карти, но идеята е така. Идеята е още при покупка сега декември, ние вече по някакъв начин зарибяваме нашите клиенти за следващия месец. Обикновено, това са малко по-сериозни продажби, зависимост от бизнеса, може да бъде 10, 20 повече, 30, 40, 50, няма значение. Все пак трябва да видите, все пак да сте на плюс, на хубав плюс, но и за тях да е привлекателно. Но това работи доста добре. И ви позволява нещо още от декември вече да продадете нещо за януари. Обикновено работи още по-добре, когато самото намаление се комбинира с нещо друго. С някакви бонуси, с някакви събития, участия в нещо. Обикновено знам, че един магазин за обувки е организирал поредица от срещи с някакви стилисти или аз не знам, някакви такива хора, които са съветвали жените за обличането. С някакви модни експерти. Един магазин за женски дрехи е правил такива семинари за косметика, някакви такива неща. И това е било безплатно, т.е. с това талонче получаваш участие в такива неща. Просто трябва да видите кое ще бъде по-интересно за вашите клиенти. И така. И третото нещо, което искам да ви разкажа, са тъй наречени абонаменти. Идеята е каква? Идеята е, знаете какво е абонамент за фитнес зала, знаете. Плащате месеца и след това през месеца отивате колко там. Били определен брой пъти или неограничен брой пъти, няма значение. Въпросът е да видите дали може да направите същото нещо във вашия бизнес. Ще дам пример, който аз така много обичам да го цитирам, много готин. Една фирма, която продава мъжки дрехи, официални дрехи, тя е въвела следното. Сега, понеже не е в България, ще се опитам да ви го калкулирам така в български пари, за приблизително 50 лева, или не, 40 лева. 40 лева плащаш и цяла година може да идваш и да взимаш неограничен брой чорапи. Което, естествено първият ви страх, аз вече предусещам и знам обикновената реакция е каква, те ще дойдат, ще ми вземат всички чорапи. Обикновено не идвате.
Обикновено хората са достатъчно адекватни, особено ако вашия магазин не е в най-ниския ценови клас, вашите хора са достатъчно така нормални, средно. Няма да има, много малко ще имат. Обикновено хората реагират нормално и което не интересно. Първо, какво ви дава този абонамент? Първо, идеята за абонамент е да бъде за продукти, които се купуват така доста периодично. И съответно всеки път, когато им трябва чорапи, те ще дойдат при вас. Съответно, освен чорапи, ще купите нещо друго, което вече може да бъде като вид абонамент. Може да има абонамент просто за чорапи, абонамент за чорапи плюс 10% намаление за всичко друго, абонамент за чорапи плюс 20% намаление за всичко друго и така нататък. Естествено за някакви пари. От статистиката, който имам с моите клиенти, които са го правили, повечето клиенти взимат по-малко чорапи, отколкото са платили пари въобще. А идват доста често. Тоест, редовно наминават, взимат по 1-2 чифта, сумарно повече от 50% са взели по-малко чорапи, колко струва абонамента. Освен това, при всяко идване са купували нещо друго. Естествено, пак зависи от бизнеса, зависи от това как продавате, с какво го обвързвате, но помислете по какъв начин може да ги обвържете. Например, Румен, аз се сетих за вас, това просто като идея. Вие ще кажете дали може да не. Може да въведете абонамент за връзки за обувки. Не знам доколко е стойностно, доколкото е смислено. Но, например, при мен има проблем, че при почти всички обувки, които аз купувам, не знам защо, много бързо ми се късат връзките. Много бързо. И стандартното е, че обувката е перфектна, не мърда, обаче връзките бързо се късат и аз трябва да ходя да търся други. Съответно, ако има такъв абонамент, сега не знам, може би има нещо, което по-бързо се изхабява при обувките, стелките или аз не знам какво, помислете за такова нещо. Или за препарати за почистване и такива неща. Може би това ще сработи добре. Тоест идеята е такава, да помислите какво често се купува не само през слабия сезон, но и въобще. И по този начин, още от сега, да ги обвържете. Така. До тук имате ли въпроси? Ако имате плюсче, ако нямате минусче, да видя, че имаме контакт все още. Искам да видя сега 8 минуса или плюса. Това идея трябва да се обмисли. Да. Въпросът е, че сега, основната идея е каква? Сега вие имате продажби и ще имате достатъчно добри продажби този месец. Използвайте го по максимално така различен начин, да още от сега да подсигурите някакви идвания, някакви посещения на вашия магазин през следващите месеци. Това е идеята. Аз разбирам, че тези идеи не са за всички бизнеси и че конкретните реализации могат да бъдат много различни, но аз ви давам просто като набор от идеи, за да може да имате някакъв арсенал от идеи, с които вече да видите кое ще стане на моя бизнес, кое няма да стане. Добре, чудесно, имаме контакт. Румен ще обмисли идеята, а ние продължаваме напред. Следващото нещо, за което аз искам да ви разкажа, е естествено привличането на клиенти. Така, сега